Здравейте! Започвам тест на нож от Стомана S125V, твърдост 65,5. За точене диамант 240 венев. Този път реших да си опаковам, да си омотам въжето с хартиена лепенка. Надявам се по този начин да е малко по-лесно за мене. В крайна сметка ще видим. Взел съм и малко по-дебела ръкавица. Теста ще бъде общо взето като при предишния К390. 150 сряза. На всеки 50 сряза ще го тествам на хартия А4 и след това корабно въже. И накрая ще видим какво сме свършили. Да видим по-лесно ли се реже така. Само секунда да покажа остротата на ножа. Никакъв проблем. Петдесет сряза направени. Ето общо взето какво става. Проблясъци, задирания няма. Продължавам следващите 50. Станаха общо 100 сряза. Никакъв проблем. Продължавам с останалите последните 50. 150 сряза, Стомана S125V. Проблясъци и задирания по ноката няма и не виждам. Проблема в този случай, когато има лепенка, е, че целият нож е нацапан. След малко ще го изчистя хубаво и ще пробвам пак на хартия, преди да почна с корабното, подчертавам, мръсно въже, за да видя да съм по-обективен. След малко продължаваме с корабното въже.